Здравейте! В следващия клип ще ви покажем как да настроите вашата апаратура за управлението на лодка за захранка с два мотора и два коша. Апаратурата е FlySky FS T6. Да подходим напред. Включваме апаратурата. Чрез задържане на бутона влизаме в основното меню, което се разделя на две части. Първа част и втора част. Влизаме в първа част, в System Setup. Оттам отиваме на Type Select. Трябва да бъде настроена на Helicopter Fixed Pitch. След като сме го настроили на Helicopter Fixed Pitch, отиваме на следващото меню. Stick Mode. Stick Mode, това е менюто, от което може да определите движението на джойстиките, или т.е. кой канал да управлявате с определения джойстик. В момента сме на мод 1, което означава, че при движение на левия джойстик нагоре и надолу ние движим канал 2. При движение на левия джойстик наляво и надясно канал 4, десен джойстик нагоре и надолу канал 3, наляво и надясно канал 1. Излизаме от това меню. След това отиваме в второто основно подменю Function Setup. Тук имаме на първо място функцията Reverse. В момента няма да я ползваме. Всички канали са в нормална посока на движение. Следващата функция е крайни точки. В функция крайни точки абсолютно всички канали са ни дадени от 100% до 100%. Тази е една може би от най-важните функции, която ни дава в момента моментното ниво на сигнала в каналите. Какво правим ние? Свързваме, в нашия пример сме решили да свържим на втори канал и на четвърти канал двата мотора. Виждаме как при движение на джойстика има равномерно подаване на сигнал към двата мотора. След малко ще подходим изцяло към функция дисплей, ще ви обясним накратко. Така, какво е необходимо, за да можем да управляваме два мотора? За да управляваме два мотора е необходимо преди всичко да направим два миксиращи сигнала. Влизаме в опция Mix и на опция Mix даваме Mix 1. Mix 1 включена, изключена. Mix 1 трябва да бъде включена. В нашия случай сме свързали втори и четвърти канал да управляват двата мотора. Следващите две опции трябва да бъдат също на 100%, offset на 0%. По този начин ние успяваме да направим равномерното движение на двата мотора. На мотор 1 и мотор 2, които са разположени на втори канал и четвърти канал. Какво следва сега? След като вече сме постигнали равномерно движение на двата мотора, трябва да програмираме и завиването на лодката. Програмирането на завиването на лодката в случая сме го изпълнили чрез десния джойстик, чрез движение на ляво и движение надясно. Това се прави с още един микс, който ще го кръстим Mix 2. Движението на лодката наляво и дясно става чрез промяна на оборотите на единия двигател. Нека да изберем да бъде това десния двигател. Влизаме в опцията Mix. Влизаме в Mix 2. И от тук свързваме канал 1, който в случая ни е десния джойстик. Движението на ляво и надясно е свързан директно към канал 1. Свързваме движението на джойстика на ляво и дясно с движението на десния мотор. В нашия случай е канал 4. Тоест отново да преговорим. Имаме два мотора, ляв и десен мотор. Левият мотор е свързан на канал 2, десният мотор е свързан на канал 1. С управлението на джойстика, десния джойстик наляво и надясно, ние променяме нивото на канал 1, а той с микса
е свързан към канал 4 и променя нивото на десния двигател. Отново позитив микс и негатив микс на 100%. Излизаме от под менюто и отиваме в функция дисплей. Функция дисплей. В момента сме на ниво над 50% при функция дисплей. При изместване на десния джойстик наляво, надясно, ние виждаме, че с промяната на канал 1 имаме промяна и на канал 4 с микса номер 2, който направихме току-що. Какво става? При повишение на левия джойстик нагоре, оборотите на двата двигатела равномерно се увеличават и лодката започва да върви изцяло направо. След като обаче изместим десния стик наляво или надясно, ние променяме в момента, в случая виждате как намаляме оборотите на канал 4, т.е. на десния двигател, и увеличаваме оборотите на канал 4 с изместване надясно. По този начин лодката завива наляво или надясно. Тези апаратури имат много добро предимство, че има дисплей и настройката на самото управление става много по-лесно, за разлика от тия, които нямат и трябва да бъдат настроени чрез компютър или лаптоп. Така, значи за втори и четвърти канал вече разбрахме, че са свързани към моторите. Първи канал, чрез него използваме да намаляме оборотите и увеличаваме на четвърти канал. В случая трети канал ни остава свободен. Към него може да свържим евентуално включване на светлини на лодката. И пети и шести канал свързваме двете сервомашинки за двата коша за захранка. В момента сме ги настроили канал 5 да бъде включен от AZS-чето, което е в левия край, и канал 6 в AZS-чето, което е в десния край. Какво става? При включване на левия бутон сервомашинката се отваря изцяло, отива в противоположното крайно положение и отваря коша. При изключване връща се в основното си положение. Канал 6 също така е свързан по същия начин, както и другия канал. Тази опция за управление на сервомашинките се прави от следното меню. Влизаме в подфункция Switches Assigned.